Господин Тасим, думата имате за изказване. Уважаема госпожо председател, уважаеми господин министър, колеги. Тази сутрин слушам много бодри изказвания от страна на председателката на Комисията по земеделие и гори, но малко по-бодро прозвуча колегата от управляващото мнозинство. Имам усещането, че живеем в паралелен свят. Имам усещането, че съвсем сте се откъснали от реалността в България и се опитвате да внушавате на всички, че верно е това само, което вие говорите, а не това, което съществува като начин на живот в България. И въобще реалността е друга, но това ще го разберете малко по-късно. Аз помня един министър-председател, който в момента в залата, който също не вярваше, че има друга реалност, но тези неща се отчитат обикновено на финала на един мандат и началото на следващия. Така че мога да се наложа да мълчите дълго време, защото сте говорили доста неверни неща. Уважаеми дами и господа, за да има една нормална стопанска година по отношение на добива на дървесина, трябва да са налице няколко прости условия. Първо, трябва да има добро законодателство. По ваше твърдение това го има. Много пъти съм се опитал да оборят това ваше самоизтъкване на тази тема, но след малко ще се спра на това. Второ, трябва да има една подходяща, така чисто природна даденост, която да позволи тази дейност в гората. Тази година за радост имаме прекрасно лято. Това е задължително условие, за да се постигнат някакви цели в управлението на този сектор. Трето, най-важното условие, трябва да има ръководители в този сектор. Аз на последното ще се спра най-накрая, но първо да кажа за най-елементарното. Уважаеми дами и господа, знаете, че имаше тежка, дълга зима. Аз се сравнявам от другите колеги, които ви нападаха през изминалата зима вас за недобрата свършена работа. Не го направих тогава и няма да стори сега. Но тази тежка и дълга зима дава възможност първо на хората, които потребяват дървесина, дърва за огрев, дърва за преработка и така нататък, да разберат, че тази година трябва да вземат по-сериозни мерки. Просто по природни закони. Даже държавните чиновници разбраха, че тази година този ред трябва да бъде наистина по-ясен, по-предвидим и времето позволява това. Дълга, горещо лято. Прекрасна есен. Въпреки всичко, първо, не е вярно, че проблема за дървата за огрев е решен. Паралелен свят. Миналата седмица, давам няколко пример, само един ще дам. Миналата седмица кмета на Момчилград писа официално писмо до министъра на земеделието и храните, че 70% от населението на региона няма дърва за огрев. И ще, уважаеми дами и господа, говорим за хора, които живеят в горски територии. Хора, които са създали тази гора, опазили се я, съхраняват я много добре. Днес нямат достъп до дърводобив. Основната причина е във вашето законодателство. Като казвам вашето, защото аз знам, че това е по идея на министъра, но така ли не, че се пише на ваш гръб, защото вие ще давате. Вие сте подизпълнители на идеята на министъра. Вие приехте един закон, който на практика какво направи? Първо, просто истина, че създаваха едни ясни схеми за източване на най-големия държавен ресурс. Това е българската гора. Въведохте едно понятие местни търговци. Под местни търговци се разбират местни ваши активисти, които имат дейност в гората. Второ, това го направиха държавните горски стопанства. Държавните предприятия, пък съгласно закона, вече си имат стратегически партньори, които 15 години могат да добиват преференции. Да не се връщам на правото на държавните горски предприятия сами да добиват дървесина, а тази дървесина обикновено знаете какво стана. Миналата година отиде за изборите, тази година, между впрочем, проблем с дървата за огрев няма там, където имаш частични избори. Всички, които участваха в тези частични избори, имат дърва за огрев за следващите няколко години. Само този факт, ако тръгнем да обясним, ще обясним цялата схема на дърводобив в България и проблемите, които има. Аз твърда, че целият родопски масив все още изпитва огромен недостиг на дърва. Първо, високата цена, която се получи за търговците на дървесина, които трябваше през една ръка, т.е. тези приятели на властта продаваха през 15-20 лева на кубичен метър правото да добиват дървесина и да продават дървесина. Това автоматично, тази цена беше включена в крайна цена. След това министъра на земеделието и храните успя по най-популистския начин да подведе и премиера Борисов, който обяви една фиксирана цена за добитата дървесина.
Естествено, хората насочиха при тези тежки условия да се насочат към този вид дървесина, защото така изглежда, че тя е удобна и достъпна. Да, ама не. Трето. Тук съм съгласен с статистиката, която дава госпожа председателката на комисията, но къде е тази дървесина? Тази дървесина, госпожо председател, отиде в Гърция. Отиде в Гърция, защото в закона казах, че вече всеки български гражданин може да изнесе каквото си иска дървесина, откъдето си иска, без някой българ да пита тази дървесина твоя ли е, добил ли си е, какъв вид, какво качество и за къде отива. Това го писахте в законите. Казвам се много пъти от тази дървесина, продължавам да говоря. Така че нормално е тези, които са здобили с тази дървесина, да отидат да продават в Гърция на 100 евро кубика, отколкото да продават за 20 евро в България. По-логично от това поведение няма и не може да има. Парадокс. Гърция вече пазар е преситен с българска продукция, български дърва за огрев, там вече цените падат, докато България има недостиг. И цените са високи. Дефицит. При положение, че имаме най-дългото лято, при положение, че имаме есен без валежи, още хората в много региони, като Крумоврат, аз мога да кажа за Родопския масив, където става 4 часа, за да се записват в преддържавното горско стопанство, за да се добият с тази дървесина, по очакване на тежка зима. Това е картината. А да твърдите, че няма такива проблеми, на това вече почвам да сикам аз, което не е добре. Живеем паралелен свят и грозен свят. Днес не е тема. Вие имате много странна обосновка за увеличаването на кучетата добив от гората, без това да има отношение към бюджета, твърда, без това да има отношение към хората, защото още няма дърва за огрев. Схемите, които ги измислите, те са схеми за малко хора. Много малко хора, които имат права по закон, и много хора, които страдат от това. Това, че произвеждаме повече на базата на това, че има висока лисистост, изведнъж лисистостта на българското гора се увеличи. Грешна теза, невярна теза, аз няма да се включа в тази тема, защото днес не е тема на разговора. Но това ви дава право да произвеждате повече, без да задоволявате пазара. Задоволявате конкретни монополи, един пазар, който е външен. В Гърция внасяха дървесини от Македония, но иначе не внасят само от България и този пазар е преситен. Другото, което ли се случи нечувано, че с наредбата вие давахте на една единствена фирма в България 42% от добитата дървесина да минава през стоковата борса. Фирма, която никога не е стъпвала и не знаят какво е това дървесина, вероятно знаят само за кубични метри и следващите цифри, които отиват някъде. Има дълбоко подозрение, че това са приятели на властта, някои говорят приятели на министъра, нека той да го каже, но факт е, че това не дава възможност и на българските предприятия, които преработват дървесина, днес да не работят поради липса на суровина. Представете си, ние презадоволихме гръцкия пазар, но българските потребители на дървесина изпитват глад. Това се случва за първи път и много моля да се отговори. Имали сме много срещи с бръсовиците, те го изтикнаха много пъти, казвам го и ние, но вие бодро декларирате, че има по статистика повече добив и повече успехи. Не ви разбирам, но вие ще разберете какво се е случило на следващите избори. Защото все още хората чакат и не са сигурни дали ще получат дървесина. Въпросът е сложен, но може да има и простичко отговор. Първо, от тук да обявите, че ще вземете мерки да промените законната база. Това трябва да се случи. Имате още време. Разбира се, за всичко има виновници. Вие сте подизпълнители. Но най-големият виновник е министър на земеделието и горите. Аз смятам, че днес след обяд, ако той си подаде оставката, малко ще ви улекна, защото вие ще имате какво да кажете събота неделя на вашите избиратели. И поне ще се знае, че един път едно обещано нещо, че виновните могат да бъдат наказани, се е случило в вашия мандат. Ако не го направят сега, ще го направя на вотен недоверие, но тогава можехме да спасим поне този тайм. Благодаря. Благодаря. Реплики? Господин Димитров. Глупости. Уважаеми господин Тасин, първо, искам да ви коригирам някои неточности в терминологията по закона и по наредбата. Първо, в закона няма термин местни търговци, а има термин местни преработватели.
И аз считам, че това е едно от най-големите достоинства на този закон, защото защити малките местни преработватели да имат гарантирана суровина, гарантирана по закон. И то в рамките на цели 33% на една трета от местния ресурс. Второ, господин Тасим, прочетете си наредбата. Никъде в наредбата не пише, няма термин стратегически партньор. Няма термин стратегически партньор. Трето, след като населението е задоволено с дърва за огрев, не виждам какво толкова страшно има, че дървесина се изнася, защото влизат свежи валутни приходи в националната ни икономика. И още повече, че никой не може да забрани, ние сме в рамките на Европейския съюз и там движението на стоки и капитали е абсолютно свободно. Миналата година се търсеше начин при тежката зима да се ограничи износа. Коментирали сме многократно и с Министерство на земеделието, и с юристите на Министерски съвет. Оказва се, че освен Гърция, за която не може да се забрани по никакъв начин като член на Европейския съюз, Турция има подписана спогодба с Европейския съюз и не може да се ограничи дори и за Турция. Така че не това е фаталното. Изпрете да преекспонирате борсата, защото на борсата са продадени по-малко от 3% от количеството. Втора реплика. Заповядайте. Уважаема госпожо председателстваща, уважаеми колеги, уважаеми господин министър. Значи, към колегите от ляво и по-скоро господин Тасим се обръщам. Не е вярно, че вие сте най-загрижените относно дървата за огрев в българското население. Като пример ще ви дам. Най-вероятно, има райони, в които наистина няма добро снабдяване за дърва за огрев на населението. И това са предимно районите, селските райони и в близост до тия гори, които хората си имат традиция при тях. Това не се отнася за градското население. Точно в резултат на тая суха година, това сухо лято, на това търсене от Гърция и от Турция, естествено, по пазарните механизми започна сериозен износ към тия страни. Естествено се повишиха пазарните цени. И точно в тая връзка, началото на септември, ние установихме, че вече всички търгови конкурси, които са те трябвало в рамките на годината да бъдат проведени, са се провели. И министърът е свидетел, че ние от област Силистра декларирахме, че има такава опасност. В резултат на което всички количества, които бяха на терен, всички, които не бяха добити, се направи едно разпределение. Хората по селата си дадоха списъците и в момента мога да кажа, че са на 100% задоволени в тия региони, където са свикнали да ползват такава дървесина за огрев, на 100%. Друг въпрос е по отношение на цените. Цените наистина нямаше как да бъдат на 30 лева. Цените в момента, за които населението бе задоволено, са под 45 лева. Така че ние също сме загрижени за тия проблеми, но те са свързани с пазарните условия. Благодаря. Трета реплика. Госпожа Танева. Уважаеми господин Тасим, искам само да ви репликирам в частта, че новия закон за горите отменил документация, която улеснява
незаконния износ на дървесина. Това не е вярно. Новия закон за горите, който приехме и наистина имаше промени в частта относно придружаващите документи, беше съгласувано с агенция Митници и премахна само един документ, който на практика нито се събираше като статистика, нито се обработваше, нито се анализираше, а цялата документация, с която в момента се осъществява износа, е съгласно разпоредбите на митническото законодателство. И в този смисъл, тогава, когато има контрол върху това, става въпрос за възможност да се установи произход и законността на добитата дървесина. А по отношение на цялото изказване, мога само едно да повторя. Важното е и държавните предприятия имат тази възможност и тяхната работа последователно показва това, че може да се работи така, че за да се задоволят нуждите на населението от дърва за огрев и че вашия акцент на изказванията отива към посока едва ли не, че това е един вид единствената социална политика за доходите с ниско население. Това изобщо не е така. Това, че има износ, че има търговия, ние от 2007 година сме приели, вие сте били тогава управляващи, да бъдем на един общ пазар в един Европейски съюз, в който спазваме всички условия. Ние трябва да работим за това да може да задоволим търсенето. Когато има цена, която е висока на продукти, които произвеждаме, това е добре. А другата посока е да мислим за обществото и за повишаване на неговите доходи. Благодаря. Господин Тасим, имате думата за дуплика. Благодаря, госпожо председател. Уважаеми господин Димитров, да твърдите, че няма местни потребители, търговци, закона е несериозно. След това, когато говорим за закон, аз имам предвид и подзаконовата нормативна уредба, която допълва закона. Говоря за двете наредби, които конкретизират закона или обосновават. И по-скоро и една възможност, както във вашия случай, да изкриви целия закон. Законът не дава възможност 42% евентуално да се продава през стоковата борса, но наредбата дава тази възможност. Ако ми кажете, че нямало стратегически партньор, в закона го няма. Но в наредбата е казано, даже му дава коефициент 0,25 от участие. Тоест, ваши познати, така твърде гостна гилдия, ваши познати, лично познати, ваши и на вашия министър и нашия министър, които с тия 0,25%, защото са стратегически от някъде партньори, печелят правото за дейности в гората. Това е истината. И ако смятате, че това не е вярно, вярвайте си. Но всички знаят, че е така. Нека кажем още нещо. Ако отиде днес Момчилград, преди малко, защото давах пример за Момчилград, всички, които са активни дейци на ГЕП, имат дърва за огрев за 2 години напред. Факт. Казвам, знам ги поименно. Затова ви казвам. Там вече държавните служители, било шефа на държавното горско-стопанство или директора на агенцията, нямат никакво значение пред един спокойно мога да нарека разбойник, който е възстановен от вас, който казва на кого да се дава дърва на тая цена. Поименно. Назначихте едни безлични ръководители, с които вече не се заслужава човек да говори какво да било, най-малко да говори професионално. До там докарахме нещата, че един човек, който беше изхвърлен от системата, аз мога да ви кажа защо, днес сте му дали правото с един единствен ангажимент. Определен район да има 2000 гласа, 1000 гласа, 1500 гласа. Ако това се постигне, значи вашата политика е правилна. Вашата политика в гората да родови е чиста политика за изборите. Нищо повече. И от това страдат всички хора, които не мислят като вас. Това е истината. А някои печелят много. Много печелят и те са много малко. За съжаление, но не съм сигурен, че България печели. Защото това е най-важният и най-голям останал ресурс в България. Над 100 милиарда, казват някои специалисти. Вие искате да скрите този ресурс за кратко време. Хубаво, че няма да имате повече възможности. Процедура по начина на водене.